Здравей, как се чувстваш днес? А помниш ли какво стана вчера? Добре беше май, сега ухае на кафе. За теб еспресо, за мен фрапе. Не повече от две. Защото шуп и допа. Сега вярваш ли, че можем да сме и по-добре? На нашето място да отидем. Тръгваме, оставаме багажа и пътуваме. Чуж багаж не взимаме, не се отбиваме. Денят е хубав и по-мъдър от нощта. Да си говорим за важните неща. А те са музика, приятелите, слънцето. С тях да обикаляме света. Мен ми пука как живеем аз и моят тим, как и къде ще летим, как с нас и някой друг да спасим. Пътят ти да е труден, аз ще се погрижа за теб, ти за мен. Помни, пазя твоя кръв, ако за моят си ти. Добър ден от мен, не всеки ден е хубав ден като този, за това нещета е опропастен. До вечерта искам да се случат 100 неща и знам на кой да се обадя. За това моите хора знаят да се забавляват и разтоварват, не се налагат, не обичат рано да си лягат. Приятелството няма цвят и се гради, не се дели, имаме дори общи мечти. Не ми пука как живеем аз и моя тим, как и къде ще летим, как с нас и някой друг да спасим. Пътят ти да бе труден, аз ще се погрижа за теб, ти за мен. Помни, не се сърди, ако съм различна от преди. Всичко се променя бързо, но какво от това? На мен ми пука как живеем аз и моят тим, как и къде ще летим, как с нас и някой друг да спасим.